Привет на Мартин Нетков от отбора на Мечките Русе. Марти, здравей и добре дошъл, как си? Здрасти, благодаря, добре. Отбора също е добре. Чувстваме се перфектно. Мисля, че сме се подготвили добре за турнира. Първи мач ни предстои. Ще видим вече как играе нашия противник от Словакия, Бянконерите. Запознати сме леко с играта, но това няма никакво значение. Добре, разбрах от Калян, че имате едно-две нови попълнения, нещо заучено, трябва да прославите Русе, доколкото разбрах. Ние идваме първо да представим Русе, да представим нашия отбор и да играе всеки един от футболистите за честа си. Доволен ли си от условията за турнира? Всичко ли е окей? Така голям форум? Голям форум, да. Втория по големина европейски турнир. Так, точно така. Аз съм доволен, че получихме квота след като станахме втора на шампионство. Вице-шампионство. И условията, като гледам, са перфектни. Сега ще видим като почнем. Издай нещо от кухнята. Моля? Издай нещо от кухнята. От кухнята някой да издавам. Нещо заучено, нещо. Ние имаме винаги заучени. Нещо новичко, аз затова имам пред. Ще се види вече по време на игра. Спрямо и противника колко ще ни... Надграждате със всеки изминал матч, вече така... Доста опитен отбор изглеждате усами. Винаги мъчим се да надграждаме, това ни идеята, за да имаме успехи за в бъдеще. Вече дали дойдат успехите, това зависи лично от нас, от всеки един в отбора. Пожелавам ти лек матч и успех. Благодаря. Благодаря.